Мой гост тази вечер е Васил Тодоров, главния секретар на Българската търговско-промишлена палата. Добре дошъл в студиото още веднъж. Благодаря. Да изчистим тази тема. При какви обстоятелства сте заявили, че ще напуснете Тристранния съвет? Това е опция, която беше обявена от председателя на палатата във връзка с обсъждането на проекта за нов наказателен кодекс, който се дискутира, и по-специално предвиждането на инкриминирането на неплащането на осигуровки. Нашата позиция е, че към настоящия момент законово има достатъчно механизми, които да обезпечат плащането, коректното изплащане на осигуровките, както административно-наказателни, много сериозни глоби има за тези работодатели, които не спазват това изискване, укриват осигуровки, макар че това не е само ангажимент и задължение на работодателите, тъй като осигуровките се разпределят между работодателите и работниците и служителите, т.е. има определено процентно съотношение, така че това не е само задължение на работодателя. Като освен административно-наказателните санкции, които могат да бъдат наложени, също така има и наказателно-правни санкции, които са разписани в действащия наказателен кодекс, тъй като работодателят попълва декларация, с която обявява осигуровките. И ако тази декларация има доказателства, че тя е невярна, в този случай се носи наказателна отговорност от работодателя. Как седи изобщо въпроса с осигуровките? Толкова ли е масово неплащането им, да се обсъжда чак инкриминирано? Изобщо как седи въпрос с осигуровките и какво може да се направи в тая посока? Да се намали размера им, може би ще се плащат по-редовно, ще има по-висока събираемост. По отношение на осигуровките, проблемът е с невъзможността осигурителните фондове да покрият плащането и необходимостта държавния бюджет да интервенира в тези фондове, покривайки дефицитите. Тук по-скоро за нас проблема е в контролните органи, които не използват съществуващите инструменти. След като има възможност за налагане на глоби, след като има възможност в момента за търсене на наказателна отговорност, ако една фирма няма пари за осигуровки, ти да излагаш глоби, какво ще промени това? Фирмата просто не плаща, защото няма пари. В този случай се тръгва към предвидените в закона процедури, ликвидация, несъстоятелност, това е напълно законово уредено, така че има възможност в този случай да се пристъпи към съответната процедура, разпродава се имуществото и се покриват задълженията, като задълженията за осигуровки, съответно те са привилегировано вземане, така че има достатъчно механизми, които в момента съществуват, просто не се използват и според нас това е една свръхрегулация, абсолютно ненужна, необоснована, и затова нашата реакция в случай, че не бъде чута... Като цяло би влошило бизнес климата в България на такова решение? Действително би влошило бизнес климата, още повече, че нашата основна цел е именно да намалим тези регулации, да създадем по-добра бизнес среда. Бизнес средата в момента не е добра. Вашия председател Цветан Симеонов говори за стагнация и за увеличаване на безработицата. На какво се базират тези очаквания? Тези очаквания се базират на анкетите, които правим до нашите членове, така че това е информация, която е постъпила от фирмите. Това идва директно от бизнеса, не е от някакви мозъчен тръст, точно така, think tank, точно който така е решил, че... Това е всъщност и силата на нашите позиции и становища, които правим. Не е необходимо в последствие да оттегляме позиции или да обясняваме, тъй като всяка наша позиция и становище се базира на анкета и проучване от страна на фирмите. А и какво казват фирмите? Това, което беше споменато като стагнация и евентуално увеличаване на безработицата в пресконференцията, беше обвързано и с един факт, че от началото на тази година се увеличи минималната работна заплата. Това са също административни намеси в икономиката. Ние възразихме срещу тази намеса, тъй като все пак минималната работна заплата не е социално плащане. Това е престация срещу и плащане срещу предоставен труд. И в момента в икономиката няма нито един икономически показател, на който да обоснове такова увеличаване. Тя е един вид данъчен инструмент, тая минимална работна заплата. Върху нея лежат осигуровки и прочее. Точно така. От тая гледна точка смятаме, че ефекта, който се очаква за по-голямо благосъстояние, напротив, ще бъде обратен. Възможно е да
бъдат освободени работници и служители там, където не могат да си покриват. А също така, никой така, може би не коментира от страна на правителството и факта как ще се отрази това на нискоквалифицираните работници. Защото тези, които са без образование и с основно образование, се конкурират, безработни говоря, се конкурират с безработните, които са с средно образование. И увеличаването на минималната работна заплата ще направи много по-атрактивно привличането на безработни със средно образование и ще затвори почти вратата. Тоест, за тези, които са без образование. Тоест, увеличаването на минимална работна заплата може да допринесе за увеличаване на безработица. Точно така, да. Такава прогноза имаме и смятаме, че въпреки обявеното намерение за ограничаване на сивия сектор, това според нас е една мярка, която ще бъде точно в обратна посока. Успявате ли работодателските организации да се обедините около някакви общи тези и решения? Мерки, които да подобряват бизнес средата в България. Консенсус има ли по тези мерки? Да, имаме консенсус и точно израз на този консенсус е програмата, която беше представена днес на пресконференцията, на която участваха три работодателски организации, но съгласуването на тези мерки, държа да подчертая, стана в рамките на тази координационна дейност, която имаме и четирите работодателски организации. Търговската палата, Стопанска камера, Асоциация на индустриалния капитал и КРИП. Обединихме се около тези мерки, които днес бяха представени, които всъщност това са мерки, които идват пак от нашите фирми, от анкетните проучвания. Те определят приоритетите и на база тези мерки, които все пак имат общ характер като намаляване на административната тежест, Търговската палата и други организации, както видяхте в последните дни, Стопанска камера, Търговската палата още в средата на 2013 година, разписахме пакет от мерки за намаляване на административната тежест и по-специално базирани в Кодекса на труда, като ние сме ги разпределили специално. Точно за Кодекса на труда исках да ви питам, защото трябва да вървим към финал, имаме съвсем малко минути още. Има тук едни интересни предложения на Атака, които искам да ви помоля да коментирате, свързани с промени в Кодекса на труда. Като, например, задължително изплащане на 100% на заработените от работниците заплати и разширяване на кръга на лицата, които носят отговорност за изплащане на възнаграждението, освен работодателя, както е в момента. Промяната залага отговорност за съдружници, акционери, управителни и контролни органи на фирмите. Промените предвиждат още собственици на фирми да бъдат солидарно отговорни наред с длъжностните лица за забавени или не получили в пълен размер заплати. Не знам дали точно цитирам, но би трябвало да е точно. Коментирайте това, моля. Дискутирахме го, имаше официална позиция и коментари в Националния съвет за тристранно сътрудничество. Няма как да подкрепим подобно предложение, тъй като то не се основава изобщо на правната уредба. Декларацията за задължение за изплащане на 100% на трудовите възнаграждения, тя е безспорно съществуващ факт в момента. Не трябва да има никакво съмнение, че всеки работодател е задължен и трябва коректно да се изплаща договореното възнаграждение на всеки работник и служител. Така че това за нас е безмислено да се преповтаря с подобни декларации. По отношение на отговорността на акционери, съдружници за задълженията на дружеството... Не е ли правно абсурдно това? Абсолютно, тъй като все пак разписаните условия за акционерни дружества и дружества с ограничена отговорност, те не са изобретени в България и само в България, че да си ги променяме. Това са постулати в правото, които важат за цял свят. И представете си един чуждестранен инвеститор, който дойде тук в България и създаде акционерно дружество, се окаже изведнъж, че не е акционер и отговорността му не е ограничена само за това да си изплати вноските по акциите. Всъщност се оказва, че акционерното дружество и неговата роля ще бъде идентична с неограничено отговорните съдружници, както в събирателно командитно дружество. Това е абсолютен правен абсурд и няма как това нещо да бъде одобрено от наша страна. Не е голяма изненада. В крайна сметка тази партия говореше за национализация преди изборите, което... Смятаме, че... Аз искам да изкараме в политически коментар. Да. Въпрос е... Дали това очаквате, че може по някакъв начин да бъде реално отразено в новия кодекс на труда? Не, не смятаме, че, не смятаме, че тези предложения ще минат, тъй като нямат никаква законова основа в действащото законодателство. Също така европейско, а и в другите държави това би било в пълно противоречие, така че смятаме, че това нещо няма да бъде прието. С това приключваме. Благодаря за коментара. Васил Тодоров, главният секретар на Българската търговско-промишлена палата, с
актуален коментар по случващото се в икономиката и законодателството на България.